гоним по-високи добиви, за да може да сме по-рентабилни и конкурентноспособни на пазара. След това тая продукция няма къде да се продава. Западните вериги си докарват техни картофи, които не се проверяват. Качеството не се проверява на картофа. Нашия местен картоф, който нашето бабаха инспекция прави добра, имаме добър продукт, който няма къде да пласираме. Говореше се за някакви складове, за някакви спирания на митницата на камионите, да се проверяват и да се връщат некачествените продукти, но това не се получава. Държавата може да помогне с това, като ограничи по някакъв начин вноса и наложи на веригите да купуват и наши продукти, не само чужди, защото в момента в веригите магазини няма наш български картоф. Или това са единици, много малко от производството на българския картоф. Защо на щанда българския картоф не стига, че го няма, ами и с по-висока цена? Защото идват изключително некачествени картофи от чужбина, покрай некачествените понякога минават и качествени. И също така, защото българина не обича да инвестира в иновации и в техника. В случая западните ни колеги имат много по-добри инвестиции в техника, автоматизирани системи, машини, във всяко естество и това доноси до по-евтин продукт. Макар и транспорта също така достига до много по-евтин при нас. Но държавите инвестират в картофопроизводството им. В, примерно, холандски, белгийски, немски картофопроизводства държавите инвестират, за да има техника. Във всяко направление инвестират държавите, от логистика до земеделци, до крайния потребител, навсякъде, за да може да бъде по-евтина тази култура. Инвестирали сме в нова техника, въпреки това, ние пак не може да победим това, което те правят. Защото просто не съм наше момче. Просто съм от хората, които не ме обичат. Там има наши и ваши. Има наши и ваши. Благодарение на тази култура, нашето семейство започва да изобщо да се занимава с земеделие. Тъй като от Холандия са дошли хора да помогнат на моя дядо да се започне да се занимава с тази култура. Няма да спра да се занимава, може би ще ги намаля. Както тази година ги намалихме до 40 декара, но предполагам, че под тази цифра няма да паднеме повече.